Новини. Добър вечер, вие сте с обзорната емисия новини на медийна група Добруджа за днес, 28 февруари. Сбъдна се прогнозът на синоптиците за ново влошаване на времето. Заради снеговалежа, придружен от силен вятър, почистването на пътищата бе силно затруднено. Образувалите се навявания по пътните артерии в съчетание с почти нулевата видимост доведоха до ново затваряне на основните републикански пътища в региона. Преди обяд бяха затворени Добрич Албена и Добрич Силистра. По обяд това се случи и с Добрич Генерал Тошево. Малко след 14 часа бе въведено ограничение по пътя Добрич Балчик. Единственият път, който остана отворен за движение, но само за автомобили до 3 тона и половина, бе Варна Добрич. Наш екип успя да стигне днес до село Паскалево. Кметът Живко Желев е категоричен, че Паскалево никога не е било в предградките на зимата. Винаги е било изчистено, магазините винаги са били заредени. Според него обаче има слаба организация по отношение на поддържането на пътищата. За мен е много слаба организация. Не може арендатори, кооперации да поддържат цялата общинска мрежа, включително и селата. И аз отивам с снегопочистваща машина на КПП-то и в същия момент 15-20 коли на живеещи Паскалево, работещи в Добрич, да стоят на КПП-то и да не ги пуснат след почистващата машина. Аз отивам там и казвам, пуснете хората за Паскалево. Включително и хляба ми буса и той стои там и не го пускат. А пътя е идеален, ние сме го почистили. Не знам кой има тая година договор с АПИ-то, но изобщо не е минала машина, която трябва да почиства този път. Почистват арендатори, кооперации и пътната мрежа е идеална, а колите са спрени на КПП-то. Но по-скоро тези КПП-та се слагат превентивно, за да не закъсват автомобили. Ние видяхме много такива закъсали, повярвайте. Ими ние хората имат лични карти. Аз пускам машината по лична карта, адрес Паскалево, пускаш го в Паскалево. Най-лесната работа е това. А в същия момент полицаите постоянно заплашват с 2000 лева акт, ако навлезеш на срещното движение. Вчера резервният ми тракторист на трактора беше в Добрич и аз го чакам с негопочистваща машина, т.е. с леката си кола и не го пуснах. И аз се наложи с негопочистваща машина по черен път да дърпам тракториста на трактора до Паскалев. Всъщност техниката, с която разполагате, си е ваша или на кооперация? На ЗК Възраждане, Джон Дир, голяма машина. Никакви проблеми. Тук другия голем арендатор Нетко Митев. Той има работници от всички села. Той всяка сутрин в 6 часа пътчета са пробити и работници му са взети на работа. И за кого говорим тогава? Значи пътчета са приходими. Даже има във фейса едно момченце е написало: пътя Добрич-Паскалево е затворен, а Паскалево-Добрич е отворен. Колите от тук нататък ги пускат, а обратно не ги пускат. А пътя е идеален. На изхода на Добрич в посока Генерал Тошево се бе образувала колона от автомобили, които чака да бъде отворен пътя, за да се приберат. А наш екип помогна на немски гражданин, който бе закъсал с колата си. Имахте късмет да ни срещнете. Разкажете какво се случи. Аз помогнах и немски приятел на село Стефан Карача, сега аз исках на дома и аз бях в сняг и хората от Радио Добруджа помогнали мене. Аз съм много благодарен от тази работа. А защо сте в България? Аз работи тук, за телеком тук. Колко време сте в България? Аз съм сега 7 години тук, да. Добре сте научил български. Да, разбира. Боля. Такава си има имали в Германия. Да, понякога има така. Понякога има, да. Да. Ама тук е зимата, обикновено зимата е тук по-мек, ама сега е друг, много. Имахте късмет, още веднъж ви пожелавам един успешен ден. Да, мерси много за вас. Откъде идвате? От Тошо. Ама знаехте ли, че са затворени пътищата? Беше отворено от сутринта. А вие от сутринта сте тръгнали? И сега какъв е проблема? Чакаме да разчистят. Излизате от тук за къде? За Стефан Карача. Ами не знаете ли, че са затворени пътища? Няма табели. Няма ли кой да ви спре? Всъщност има такива пункти? Няма. Кой извика снегорина? Няма представа. Вие сте тук цяла колона, коли, какво чакате, искате да ви пуснат да пътувате за генерал Тошов, така ли? Точно, да, за генерал Тошов. Но никой не чисти. Стоиме вече един час и половина тук. Никой, нито едно гребло не мина. Най-е там горе има само един камион, който камиона с греблото е влязал така, дава назад, пък греблото е бутнато от снега. Не може да излезе. Трябва да се... Точно обратното се получава. И няма сега. Е, никой не чисти.
Никой не минава, никой не чисти. Тото и не е държава. Ами, добре, какво ще направите, ако не отворят пътя? Еми, полицаите ще назаведат на хотел, ще ни платят. Кой да направим? Кой друг да? На АПИ ли да търсим някой? От АПИ няма, те са от София на топло. Те не ги интересува. Панихида бе отслужена днес в храм Свети Георги по повод 10-та годишнина от пожара в кошета на влака София Кардам. Тогава загинаха 9 души, петима от тях наши съграждани. Валерия Желева, Антуанета Апостолова, доктор Галина Иванова, Даниел Вичев и Калчо Енчев. Служебни ангажименти не са позволили на варненския великопреславски митрополит Йоан да вземе участие в службата. От него име съболезнование към близките на жертвите поднесе архиерейският наместник отец Иван Дойчев. Ние се молехме, защото Господ Бог да прости всички онези волно или неволно сторени грехове от тяхна страна и да всели душите им те, както е казано в Светото Евангелие. Там, где няма ни болка, ни въздишка, но има живот безкраен, живот в вечността. И нека онзи неръкотворен венец, който те са си изпели със своя живот, със онези прекрасни християнски дела, които са вършили тук, на тази грешна земя, Бог да им ги прости и да всили душите им, там, дето почиват всички праведници. Майката на Валерия Желева, Совка Дойнова, благодари на Детелина Николова, че не е допуснала през годините да прекъсне поменаването на тази трагедия. Днес аз предполагам и останалите, благодарим на човека, Детелина Николова. 10 поредни години не съм чула друг град, Шумен, например, да организират панихида в памет на жестоко загиналите в пожара. Благодаря, госпожо. Благодаря на журналистите, отразявали събитията през всичките тези години. Благодаря на църквата. Това е. И изявление днес лично аз няма да давам за пресата. Не мога, просто не издържам вече. Благодаря ви все пак. Наистина, когато чухме веста 2008 година, градът изпадна просто в голяма трагедия. Шок беше за близките, за много хора. Нямахме информация, беше оскъдна от медиите. Като кмет търсих хора, които пристигаха на нашата гара от този огнен акт или видяли нещо, за да ни кажат към кого да се обърнем, за да открием хората, които изгоряха. Наистина беше много трудно. Всички знаят, че тази болка ще остане у близките завинаги. Аз мисля, че у нас живите остава отговорността да помним, да не допускаме с действията си други такива грешки, а може би обществото ни с всички институции се нуждае от това да работи всички заедно за повече сигурност на гражданите, за опазването на живота им и здравето. А на младото поколение дължим много обучения и на всички нас, естествено, за създаване на знания, умения и навици да се справяме в такива тежки ситуации и при кризи. Предвид ниските температури, работниците от фирмите, които санират и работят по водния цикъл, са преустановили работа. Това съобщи директорът на инспекцията по труда Ангел Петков. Той припомни и за наредбата за минималните изисквания за микроклимата през зимни условия. 16 от тях са във връзка с подадени сигнали от жалби на работодатели, на работници срещу техните работодатели. При извършените 104 проверки са констатирани 384 нарушения, като 166 от тях са във връзка с осигуряването на здравословни и безопасни условия на труд. 216 са във връзка с трудовите правоотношения на наетите лица и 2 по закона за насърчаване на заетостта и трудовата мобилност. Във връзка с констатираните нарушения са предприети принудителни административни мерки спрямо нарушителите, т.е. са дадени задължителни за изпълнение предписания, които целят отстраняване на констатираните нарушения. Също така са съставени и 40 акта за установяване на административни нарушения.
През месец януари инспекцията по труда в Добрич е извършила 104 проверки, предимно в предприятия от икономическите дейности, свързани с търговията, ресторанти и преработваща промишленост, информира още Петков. При работа на открито трябва да се прецени доколко тези неблагоприятни климатични условия могат да застрашат живота и здравето на работещите и на служителите, като трябва да се предприемат съответни мерки за намаляване и минимизиране на рисковете за здравето на работещите. Такива могат да бъдат промяна на работното време, въвеждане на по-чести почивки, промяна на типа работа, която се възлага, осигуряване на топли напитки на помещения с условия за възстановяване на топлинния баланс на работещите. В наредбата за минималните изисквания за микроклимата са описани също така оптималните и допустими минимални стойности на температурите на въздуха. Оптималните са от 16 до 23 градуса, а допустимите са от 13 до 25 градуса. Равнището на безработица в област Добрич през януари е 8,5%, съобщи директорът на бюрото по труда Васил Сивков. Броят на регистрираните безработни в бюрата по труда от областта е с 1034, по-малко спрямо януари на предходната година. През януари 2018 бюрата по труда са заявени близо 400 работни места, 399 са, като на първичен пазар от тях са 360. Най-много, съответно, обявените през месец свободни места са от сферата на преработваща промишленост, 95, следва държавното управление, 67, строителство 51, търговия 44, хотелиерство, ресторантьорство 31. По схема на оперативната програма развитие на човешките ресурси, заявените места са общо 39. Какви са свободните работни места актуални към днешна дата в дирекцията Бюро по труда Добрич? Те са 254, като по степен на образование са за висше 23 работни места. Това се търсят 9 лекари, 1 фелшер, 1 рехабилитатор, 3 медицински сестри, 2 счетоводители, учител чужди езици, 3 митнически брокери, 1 началник на отдел и ветеринарен лекар и логопед. Както виждате, преобладават медицинските кадри. За лица със средно образование са 103 работните места, като 6 са кредитни специалисти банка, 4 машивачи, 2 корячи текстил, сервитьори вече 17, както виждате, 4 бармана, 4 готвача, 2 помощни готвачи, пиколо 10, 12 продавача, 2 сладкари, 2 камерери, 1 счетоводител, 10 рецепционисти на хотел, 10 информатори за приемна, 2 месачи, 2 монтажници метални изделия, механик гараж, водач мотокар, механици, 2 промишлено оборудване, 2 перачи, 2 общи работници, тракторист и 3 шофьори на автобуси. Добруджански фермерски съюз ще проведе утре отчетно общо събрание. От 10 часа в залата на община Добричка фермерите ще отчетат първата година от създаването на организацията. Направихме няколко срещи с земеделски производители, както и с фирми, които се занимават с продажбата на торове и препарати за биопроизводство, изтъкна председателят Тодор Моралийски. Така че организацията е жива и има своето место. Естествено, като казваме, че има своето место, казваме ние, не можем да кажем, че това е осъзнато от хората, които са в областните служби, в общинските служби. Като искам да направя една да отворя една скоба, че е с госпожа Иванова, която е в областна администрация, работи много добре и получаваме от нейна страна разбиране, но от страна на общинските служби не срещаме това разбиране. И не само от тяхна страна, но и от кметовите на населени места, от кметовите на пообщини. Като че ли ние пречим с нещо и не искат да не има. Тая връзка искам да кажа, че малките и средни земеделски производители създават облика на селата. Ние в голямата си част работим наша земя. Собственикът на фирма Неди Стил, Нетко Недев, е поредния гост в предаването Бизнес Портал.
Найдев отваря своята фабрика за обувки през 1996 година. Започва производство с 6 машини, втора употреба и няколко работници, предимно пенсионери. 21 години по-късно неговото производство се продава успешно в Русия, Украина, Румъния, Гърция, Холандия и Германия. Фирмата има 18 магазина в страната. Качеството е това, което му печели чуждестранни партньори, смята Недев. Стъпка по стъпка във времето ние натрупахме самочувствие, натрупахме опит с немските партньори, усъвършенствахме технологията, комфорта в обувката. С този опит допринесаха участие по изложения. Смея да кажа сега, от 13 до 16 януари участвахме на международно изложение Рива Делгарда в Италия. Това е първо наше участие, но той е световно известен панаир. Може би над него е само Милано. Може би, не знам, но имаше достатъчно интерес към нашата продукция. Имаме нови поръчки на мостри от нови клиенти в Румъния, търговци на едро. Имаме един нов клиент, за който също изготвихме мостри за Германия. Очакваме заявки. За мен конкуренция с колегите от Добрич единствено е работната ръка, служителите, колегите. Тоест, проблема с работната ръка, липсата. Това е проблема. Останалото, мисля си, че даже си помагаме. Че е полезно да има един такъв обувен център в един град от мащабите на Добрич. Тоест, трудно намирате хора, които да работят. Колко човека работят във фирмата? Това го знаят всички, че е трудно вече в България с работната ръка. В момента са 82 служители и мисля, че са ми достатъчно на този етап. Очаква се до полунощ снеговалежите да спрат, а вятърът да отслабне. Утре облачността ще се разкъса до ясно време. Ще духа слаб вятър от запад. Минимална температура за Добрич минус 13 градуса, максимална минус 5. В петък се очаква обаче ново увеличение на облачността, а през уикенда да има и отново слаби снеговалежи. Температурите ще се задържат отрицателни.